И задър хора, сега искам да ви кажа нещо. Понеже вече, нали, стана лято, чай да си изключа от зарядното това, защото е гадно. Е така ми ще е по-добре или пък не. Така, добре. Понеже вече е лято, и много се радвам за това. Ще играем на много игри, ще правим много клипове. И едни от тях игри са, ето, Clash Royale, Clash of Clans. И съм подготвил още една игра, която още не е излезла. Тя се казва Brawl на Brawl Stars. На един от моите клипове на не знам точно кой клип, сега ще ви покажа на на ето може би този клип. Да, мисля, че е на този. Казвах, че ще снимам лятото много и това е вярно, защото в момента имам много време, ще снимаме на каквото кажете. Пишете само в коментарите на този клип, не на друг клип, защото коментарите ще ги взимам от този клип. Но ако слушате някакви коментари в другите клипове, все пак, нали, ще погледна, за да видя дали има други коментари. Въпроси задавайте за Q&A и ще се видим в следващия клип. Бай-бай!